Здравейте! В днешния епизод на Модерно ли е гостува един човек, който така се грижи за поп-рок музиката в Североизточна България и най-вече по северното крайбрежие на Черно море. Много се радвам, че на гости ми е Дошо, с който свирихме във Варна съвсем скоро и беше много готино. Здрасти! Здравейте! Здравейте на всички! Сега разбирам, че всъщност подкаста Модерно ли е подкаст на Taking Heat, просто като видях логото, което се върти отзад, защото скоро ме последвахте в Инстаграм и сега разбрах всъщност, като дойдох, че това е той подкаст. Дани, много ми е приятно да съм в твоето студио. Винаги ми е приятно, когато с вас правим нещо, момчета. И на мен също много приятно се получи във Варна. Обаче първо ще започна с един въпрос. Миро, с който всъщност ти свириш в Дошо Бенд, който е барабаниста на Дошо Бенд, ми беше споменавал за тебе, сега не си спомням точно кога за първи път, но ми беше казал за теб и аз питах защо Дошо? И той каза, ми той се казва Гошо, ама всичко му викат Дошо. Не всички, а на една приятелка, малкото момченце, не може да казва Гошо, ми казваше Дошо. И аз потърсих в Google дали има Дошо, каза се, че сме само ние като банда, които по-късно се сформирахме и само едни китайци. Обаче когато напишеш Дошо, излизаме само ние, така че няма нужда да давам допълнителни пари. Тоест, за реклама. Тоест оттам идва идеята за... Да, и малко като карате хватка звучи, затова така ми хареса. Да. Много добре, а откъде се запозна с Миро? Миро беше... Само да кажем, Миро Цанов всъщност беше първия барабанист на групата Taking Heat и след това той отиде да живее в Варна, ние продължихме в Плевен, след това се преместихме към София, но в един момент разбрах, че Миро свири с Дошо, когато питах кой е Дошо и защо е Дошо и така. Ами Миро беше една от причините да започнем да пишем авторска музика, защото през 2012-та, края на 2012-та, ние излязохме в чужбина за първи път с Миро като барабанист. Аз имах банда, която ходеше по круизни кораби, която свиреше в чужбина и бяхме просто парти банда. Излязохме за първи път с Миро. Оттам се познаваме с него. Имахме общ познат, който ни срещна. Минахме прослушване, отидахме да свирим и след една година той приключва, защото се ожени за прекрасната Силвия. Имат си супер детенце, Марти. Тоест вие се познавате от преди той да се ожени, така ли? Да, так му беше на път да встъпи в брак с Силвия. Той се прибрава вкъщи, ожениха се, ние продължихме с други барабанисти, но тогава още сякаш една така мечта ни остана да правим музика заедно и то авторска музика, което е стандартното нещо, мечтата на всеки един български изпълнител. И ето, че когато през 2020-та удари тази пандемична дивотия, ние се спряхме, събрахме се вкъщи и тогава решихме, че просто сега е момента да започнем да пишем. Така че Дошо е вече на 2 години. Чудесно! Аз сега си спомням, че той даже ми беше споменавал, когато за първи път чух за теб, че за човек, който, нали, по корабите нещо работите заедно и че ти е казал, че имаш много як глас и много яки авторски песни, ти е казал, пич, направи нещо по въпроса, нали, с тия парчета. Трябва тия парчета да станат реалност, нали, да бъдат записани. Имах по-скоро една авторска песен, която не знам, не си спомням даже да съм му е показвал, но той беше човека, който така от време на време се виждахме с него и той постоянно ми казваше, дай да правим авторска музика и ето вече правим. Да, той е голям двигател, много така голям заряд да принася за бандите, в които свири. Точно така, супер. Кара ги да се почувстват като банда и отделно от това някакси кара ги да повярват, че наистина са банда и че правят нещо смислено. Много ми харесва да свиря с него, защото той просто идва като камион зад мен. Така го усещам барабана, много конкретен, много яко свири на барабаните, много, как да кажа, стегнат тон, стегнато изсвирване. Той е един от хората, които не блъскат, а свирят. И те кара да се чувстваш като нещо повече от това, което всъщност си. Също така съветите му са доста... те са като една строфа от песен,
казва нещото и те остава замислен за цял ден. Да. И се оказва, да, и се оказва прав накрая обаче. И колкото и да боли, да, колкото и да боли, той е много прям, предпочита да го каже, но ние се познаваме много добре с него, така че няма сравни, няма такива неща. Приемаме всякакви критики и коментари и то това е начин да вървим напред. Да. Абсолютно. Много, много трезва му е преценката и много правилна. Едноредова. Да, да. Кратко, точно и ясно. Замисляте. Удре набързо ваша Мара е така на... е така появилата се идея от тебе, която ти си мислиш, че това е много яко. Да, сверяваш връщата, връщате на земята рязко и после вече оттам нататък нещата почват да тръгват в някаква положителна посока. Много готин пич, много губичък. Да, поздрави на Миро, ако гледа. Той също, между другото, скоро ще бъде в подкаста, така че ще видим неговата гледна точка за нещата. Кога научи за Taking Heat? За Taking Heat знам от от БНР. А, ти да видиш. Да, от БНР започна... То всъщност Миро ми казва за ми казваше за Taking Heat, но аз така и не можах да... Или просто не стана въпрос ли да ги прослушам, нямам представа. Но когато чух по БНР чух едно парче, което се наричаше За теб мечтая. Mm-hmm. Това е първото парче, което аз съм чувал на Taking Heat. Наистина страшно много ме впечатли, защото си казах, добре де, къде са тези музики в националния ефир, къде са тези момчета. И когато шазамнах, нали, да благодаря на Господ, че и извъртил Шазама, когато Шазамнах, видях... Господ е извъртил Шазама. Да, и видях Taking Heat, те момчета, Бат Мими, така му казваме на Миро, да, той ми е разказвал постоянно за Данио Taking Heat. Аз казах, но те са наистина много яки, я да послушам още нещо и после видях и другите парчета и така. Абе, само от любопитство сега, ще ме нахули, ама... Казва ли ти Звезда? Звезда. Да. Да, когато пусна прекалено много ефект в, на микрофона си, напред ми казваше, че съм Лили Иванова. Не е съгласен, само че го е приел. Вече го е приел. Да, да, да. Той и аз така харесвам, но още от едно време така си спомням, че харесвахме вокала да не е тип супер изпъкнал напред, а да лежи в микса и да е максимално микс, по-сухичък. Да. Нали? Ако има някакъв ефект, той да не е супер забележим, ами да стои някакси... Тоест гласа да е като част от инструментала. Аз много харесвам това, когато се използва в концертите. Защото когато човек мисля, моето мислене е така, че когато човек е на сцената, той трябва да звучи така, бих казал, епично. Да, да звучи, защото щом си там горе, би трябвало да имаш повече какво да кажеш от останалите хора. На фарфори! На фарфори, да, така трябва да звучи. Да. Да. И добре, изкарахте първата песен, Белези си спомням, аз това беше първата песен, която чух. Да, тя е тази, която стигна в класацията на БНР Топ 20. Но първото парче, което написахме, го написахме март месец през 2020, аз го написах даже докато бяхме все още на кораб. Свети. И то се казваше Свети, да. Свети, да. Това е първото парче, което Дидо Йосифов от Варна, китариста на Фанданго, миксира за нас. Даже много бяхме записали в домашни условия. Това е първото парче, следващото парче също го написах на кораб. Даже да не стигнем, се казва то. И да се спомням даже... Даже с теб да не стигнем в рая. Точно така. И го написах в паузата между сетовете, защото там правим почивка между сетовете, която свирим. На покривката на една салфетка написах първия куплет и припева, а следващия куплет просто ми дойде много бързо. И го написах за един мой приятел от детството, с който... Нали, имаме истории, които много ни е срам да разказваме, обаче твърде широко се усмихваме, когато се сещаме. Да, да, да. Ами това аз не си спомням, може би се бъркам чисто за поредността на песните, но определено бях много приятно впечатлен и от всичките, но някакси Белези много така ме докосна като парче, защото ми звучи... Директно започва с много лична история още от самото начало. Но определено това тия трите песни, като ги видят, много, за много кратко време изведнъж се появиха и трите песни. И, или поне така ми се стори на мен. Така беше. И да, в смисъл, изведнъж на сцената се появи нещо, което е супер близо до това, което аз се стремя като посока на Taking Heat и бях супер впечатлен, че най-после открих някой в България, който, нали, не говорим, защото да речем има малко и БТР имат малко в някои парчета такива по-рок елементи,
но и, нали, и други групи, D2 и така нататък, но някой, който е горе-долу на нашата възраст, по нашия път, нали, на този етап от развитието си. И за първи път видях, защото всички свират метал. Всички свират метал, хард рок. За първи път видях някой, който се кефи на същите неща. И реално прави много готина музика. И аз бях супер впечатлен. Започнах тогава, между другото, започнах. Дошъл, ай правим концерт, ай правим песен. Така беше. Да, така беше. Наистина, срещнахме се, може би, 2 години след това. Да. Срещнахме и то пак по твоя инициатива в един от най-яките клубове за жива музика на открито. И въобще за алтернативна жива музика в Варна, това беше клуб Ментол. Аз бях страшно впечатлен от вас като музиканти, момчета. Така яко бяхте научили моето парче Белези, че просто с такъв кеф го изпях, че искам само да ви благодаря за това. Но... И за нас беше огромно удоволствие. Аз знаеш, че така някакси даже и на момчетата им споделих, че въпреки, че там имахме парчета, които сме ги свирили супер малко, т.е. свирихме ги за втори път, откакто сме ги направили и си имахме, нали, тръпка, че все пак ще свирим на плажа и така нататък. Обаче, може би, ако трябва да ги подредя като да ги степенувам емоциите от цялото нещо, дори още преди да започне самия концерт, може би най-силната ми емоция беше, че най-после с тебе ще можем да посвирим заедно и да, нали, да свирим някакво твое парче с Taking Heat, което, нали, да, твоя стил и нашия стил, и то някакси по принцип ние правим кавъри, нали, по наш си начин. Аз не бих променил нещо в твоята песен, защото просто така бих направил кавър на твоята песен, както ти си я записал. Благодаря ти, Вова. Тя просто е много простичко записана. Там да. Няма дабали, няма такива неща. Всеки инструмент се свири, нали, неговата си линия, всеки инструмент е напаснат по неговата си линия. Фактически Белези беше парчето, което Мими Миро записа барабаните, а всичко останало си записах аз в песената. Mm-hmm. Просто защото тя излезе много бързичко от мене. Тя излезе много бързичко и се радвам, че точно това парче свирихме, защото то мисля, че е до сега от най- нашите забелязващи се така парчета, а и да си го кажем честно, доста хора си го мислят, но много малко го изричат. Откакто Дими от Сленг си отиде, има една такава дупка за такава музика в България и аз мисля, че в момента аз и ти я запълваме. Се опитваме да я запълним. Опитваме се, да. Сленг. Много ги харесвам. И Владо пее брутално. Абсолютно, Влади е страхотен певец. Наистина, но когато се посреждиш... Още посреждим... Ох, че ми избяга Сафо. Сега. От Сафо. Страхотен. От Сафо също са една от много емблематичните банди в България, които така изгряха с Пустинна земя, мисля, че се казваше парчето. Да, Пустинна земя, страхотно. А и целият албум беше направен в периода, когато хората все още търсиха музика. А сега на хората всичко им се предоставя. Една тава, като отгоре... Много малко хора останаха тези, които търсят... Да, трябва да търсиш музика. Да изровят това, което наистина им харесва. В момента, за да се добереш до качеството, трябва да потърсиш. Защото това, което ти се предлага, е по-скоро начин на някой по-голям да изкарва пари, а не човек, който търси качество. Но за Сленг говорихме, че Владо е брутален певец, много ги харесва, но когато си пуснеш Дими,
и си казваш, леля, този човек, ако беше още между нас, колко ли още работи щеш да изпее, колко щеш да напише, така че... Да, да, абсолютно. Но иначе сега си наприма, вижте как се сговорихме и за сленг, се сещам за едно парче, което също много харесвам на сленг, с нали, Влади като вокал и Бобо. А горе-долу по същото време работихме нашата песен Обиец на време. Много ми хареса комбинацията на хип-хопа с поп-рок песента. С нещо по-мелодично, да, скажи, кажеш, да, меко. Да, да. Ами, защото тя не бих казал, че е точно поп-рок, нали, частта на бандата, където е, нали, но да речем, че е отърнатив, примерно нещо е от този. Да. Но много, много, много приятна песен и генерално много се кефа на нещата, които сленг правят с Влади. Ами, много ми харесва много... песента Филм, много ми харесва. Също ми харесва с Влади. Имам една любима песен с Влади на вокалите и това е Където си ти. Тя просто като започне пънчлайна, който вкарва, той е така: аз съм винаги до тебе. Да. Аз да. Съм винаги до теб. С синтовете отзад и с да, китарите. Да. И целият микс става точно това, което трябва. Много, много приятни мелодии. Така правят. Българския поп-рок има... Страхотно. Имаше своя бум, когато бяхме, може би, ученици. Спомням се, че в Каварна се организираха специални фестове, на които присъстваха всички такива банди. Дори и бандата на Мариана Попова, която се казваше Коко Мания, ако се сещаш, имаше едно парче. Ти не дойде, а аз те чаках, търсих те, търсих твоя глас. Пропуснал си го. Да, мисля, това че беше да. Много голямо парче и всъщност тя напълни, на морето беше сцената. Целият паркинг беше освободен от коли и напълни с, и пълен с хора. Това е доста интересно, защото Мариана, всъщност знам, че сега в момента не съм много сигурен, но преди няколко години беше хванала група Ватикана, за която говорихме в предния епизод. Познавам ги. Да, и ти ги познаваш, нали? Познавам ги. Беше се хванала с тях да работи по разни парчета, не знам там какво се случи, но тогава ми се струваше странно, че Мариана Попова иска да работи с рок-банда, но после разбрах, че всъщност тя е имала рок-банда и сега вече ти ми казваш коя тая рок-банда и даже ми спя парче. Коко Мания се казва да, бандата. Да, да. Не знам колко сингъла такива имат, но ти не дойде. Ако си я пуснеш, ще се сетиш 100%. Най-вероятно съм е чувал някъде по трасето, но сега не мога да се сетя. Да, много яко парче, много яка банда. Да, и говорихме за фестовете в Каварна, че това беше един постоянен празник. Не знаеш кой, кога, къде ще построи сцена и къде ще посрещнат и ще пеят твоите любими парчета. Да. Добре, заговорихме се за, и за сленг. Чухме и за Коко Мания на Мариана Попова, и за Сафо. Говорим си за българската музика. Знам, че си фен на БТР. Атанас Пенев е най-уникалният български рок-н-рол глас, да, който съм чувал, да. И продължавам да поддържам това твърдение. Наско, обичам те, ако ме гледаш. И всички момчета в БТР, наистина, даже с някои от тях сме и по-близки и наистина са страхотни. А сега ще кажеш, че малко че те столквам. Обаче... За въпроса ми е, защото видях едно клипче преди доста време вече. Едно клипче, ако не се лъжи, от Античния театър в Пловдив, където ти пееш с тях. Не беше в Античния театър в Пловдив, а беше в фестивалния комплекс във Варна. Така ли бе? Така. Да, аз даже нямах билет за... Значи, не, всъщност имах билет. Не знам, защо така съм решил, че е оттам, но беше голямо пространство, голяма зала. Да, така изглежда, залата беше много яка. БТР направиха много як концерт там, така му бяха изкарали парчето Ела. И направих акустичната версия и Славчо ме видя, че чакам на пейката. Концерта беше в 8, аз бях в 6 пред входа. Защото имах билет, имах подарък билет от една моя приятелка и отидох там. Той ме видя, че съм там и ме изкара на сцената. Аз бях с тениската на моята банда на Дошо. И каза съвсем неочаквано, тук на сцената имаме едно приятел, тук в публиката имаме едно приятелче, което А той всъщност по специален повод ме извика на сцената, защото когато започна пандемията, ние се събрахме певци и музиканти, които познаваме, близки мои хора, и от балконите, нали, не ни разрешаваха никъде да излизаме тогава. Всичко беше затворено и ние решихме от балконите да направим една песен и избрахме да бъде на БТР, няма връщане назад. Да. Не знам защо така ми прозвуча.
и Славчо тогава ме изкара с тях да я изпея. Беше едно от най-яките преживявания, защото един мой приятел Стефко Манев, ако ни гледа и на него, поздрави. Аз му казвам, познавам ги, човек. И той ми казва, аре, не ти вярвам. И тогава му пратих всъщност това клипче, което качих и в Фейсбук, където казвам, Стефко, нали, не вярвам, че познавам Славчо. А Славчо даже ме извика тогава и на сцената. Това беше едно от най-яките ми преживявания. Подгрявали сме ги и друг път, но никога с тях не съм пял на една сцена. Много, много як момент. Аз видях в клипа емоцията ти от цялото нещо и затова така някакси останал в съзнанието ми, като се разбрахме, нали, че за което е супер, че си на гости, че ще дойдеш на гости съответно. И мислих какво да те питам. И това беше едно от първите неща, които така ми изникна в съзнанието, защото там емоцията ти беше много, много силна от това, че забиваш заедно с тях. Искаш ли да ти кажа защо ги харесвам толкова много и защо са ми абсолютни фаворити във всичко? Тези момчета нито веднъж не измениха на стила си, нито веднъж не направиха компромис с музика и текст и нито веднъж не изхленчиха, когато времената бяха трудни. БТР пълниха залите. Освен, че пълниха залите, пълниха и площади, са една от бандите, които дори хората сега мислят, че малко приемат за даденост. И мисля, че трябва малко повече да помислят, че тази банда е една от бандите, които ще останат легендарни банди за българския пазар, за българска сцена. Защото всеки, който е почнал да свири на китара, е започнал с едно поне от парчетата на БТР. А Спасение се пее... Точно исках да ти кажа, че Спасение супер много се пее и даже тук преди, може би седмица-две, се прибирах късно от работа. Минавах през парка, който е до нас. И така и не успях да локализирам точно откъде се чуваше, но голяма тълпа от хора, които бяха така чисто по това, което чух, сигурно поне 10 човека, пееха именно тая песен. Е, не е ли яко? И в този момент се замислих, че това е, което в крайна сметка е ценното, че има хора, които се забавляват с тази музика и остава. Това е най-яката музика и точно сега тя остава, тя не е еднодневка. Това са песни, които ще останат вечни, а е много трудно в 21 век да напишеш песен, която ще стане вечна. Защото дори да си написал песен, която би могла да остане вечна, ако няма кой да я пусне и да, така, да я представи на хората, те много трудно биха достигнали до... А има и друго нещо, което също си мисля, че някакси хората малко са си променили мисленето и не искат да има такива песни, които да останат. Тоест искат песните да се превърнат в нещо като ежедневната храна. Аз си мисля друго. Мисля си, че всеки издава музика, а никой не иска да чуе песните на хората, които издават музика. Когато всеки издава, никой не слуша. Да, станаха прекалено много музиканти. Да, и мисля, че това го има. И то щяло и не щяло издава. Можеш ти, не можеш ти издава музика. И смятам, че всичко сега се свежда, в наши дни се свежда до лайкове и гледания, които в крайна сметка се и купуват понякога. Да, и всичко е доста фалшиво. И лайковете ти определят даже и цената в клуба, когато отидеш да свириш. Ако говорим от нашата гледна точка. И даже с Петко в предния епизод това си говорихме, че тия неща даже определят, вместо да има едно силно радио или музикален редактор, който да реши да представи нещо ново на хората, както е било едно време, те гледат да се популяризират самите себе си чрез някой, който вече е популярен. И някакси, нали, вече няма говорим за това коя медия на кое и така нататък, но изменило се, някакси машината върви наобратно. Цялата... Няма вече стълбица. Започваш да се учиш да свириш на китара, после отиваш в мазата с банда, свириш там до чеса на ярпачика, стайгите, свириш кавър парчета, след това отиваш да свириш в клубовете, ако си късметлия, те качват ти като хедлайнер после на клуба, после започваш да мислиш за музика, като мислиш за музика пишеш парчета, като си чул достатъчно музика, всъщност трябва да почнеш да пишеш парчета, защото това ти е азбуката.
И няма вече сякаш тази стълбица. Сякаш всеки като напише нещо и като някой го подплати така финансово отзад, става известен. Има гледания, става скъп. Знаеш, и с Десо от Мастило преди няколко години си говорихме, че по повод музикалните формати, че той това спомена, така ми е останало нещо, което каза, че тия формати са много сбъркани, защото дават възможност на човек, който не е готов житейски и чисто като музикалния му път не е стигнал до там, да се качи на толкова голяма сцена. И той се качва, първо не оценява, нали, тая голяма сцена, второ не може някакси да я оползотвори по правилния начин. И след това в една България пътя ти е само надолу. И много е трудно да чисто психически да оцелееш, когато той каза следното, че на голямата сцена трябва кариерата ти да свърши, а не да започне. Нали. Точно така. А тук в България малко се получава така, че чрез тия формати ти имаш един много голям и бърз старт. След това се сблъскваш, защото много тия хора, които се явяват по форматите и които получават една бърза слава, не само от формати и по друг начин, но получават една бърза слава, след това се сблъскват с българската действителност на българския музикален бизнес и е много трудно да се справиш психически с тази действителност. Мисля, че не само това, дори да получиш славата, дори да те сложат на големите сцени, ти не знаеш какво да ги правиш. Не знаеш какво да правиш с тази слава, защото ти нямаш, пак говорим за стълбицата, така, която трябва да качиш, за да станеш завършен изпълнител. Нямаш какво да правиш тази слава, ако не знаеш, ако си изпял 20 песни през живота си. Да. В същото време и за това тези формати за мен също са абсолютно продуцентско решение. Аз не ги харесвам наистина въобще, защото според мен в България това е просто начин на големите продуцентски къщи да си намерят хора, които да изтискат като лимончета и след това да ги оставят самички. И да ти кажа, не съм видял от някого да стане нещо голямо и наистина да стане такъв голям артист, както примерно са банди и изпълнители, които са се борили през годините да се наложат и в крайна сметка тяхното е по-дълготрайно, отколкото еднодневните, със сигурност. Да, формата жизки истории. Добре, говорим си за други изпълнители. Последно така ще отклоня темата с един въпрос, че ти помагаш на други изпълнители също за аранжименти, записи. Ами да, обичам. Това е опит за мен. Запознах се наскоро с Лина По. Да. И малко по-късно разбрах, че ти стоиш зад... Първо я похвалих и казах, много яко сте направили парчето. И после разбрах, че ти стоиш за това нещо. Ами с Лина По... В известна степен. С Лина По се запознах много случайно. Тя ми прати приятелство в Фейсбук, може би защото е видяла, че аз се занимавам с музика и може би да разшири кръгозора си от приятели, но след това се заговорихме. Аз так му отивах на един от последните ми чужбински договори тогава. И заговорихме за едно парче, което тя има. Тя ми го изпрати в суров вариант. И изпрати едно демо, което според мен можеше да звучи много по-добре, можеха да се добавят много повече неща. И аз казах, дай да опитаме да го направим това парче. И в крайна сметка то се озова на конкурса Бургас и морето. Да, в последния момент го направихме наистина, но то се озова в конкурса Бургас и морето. Мисля, че тогава, не си спомням, 8-мо ли място взе, не мога да кажа със сигурност. Тази година Лина По също се обърна към мен, август месец също. Но тогава тя си беше направила вече парчето и знаеше как да звучи, аз само и помогна с аранжимента. Стана супер яко парче, тя е един от хората, който сурово звучи така доста добре и мисля, че има потенциал в нея, но трябва да го прави по-честичко. Трябва да го прави. Към теб се обръщам, Линче. Поздрави! Да. Добре. Да се върнем малко към твоята музикална кариера. От 8 песни. Ма чакай, 8 обозначава безкрайността. Така е. Мисля, че човекът стигне 8, трябва да просто да... Нещата вече оттам нататък минават в... Не се броят.
Златна ти уста. Да, вече то минава в една друга сфера и вече спираш да броиш. А и да ти кажа, като спреш да броиш, става по-приятно. Как всички ги питам това, защото ми е много интересно как човек получава тая искра да започне да се занимава с това, с което се занимава и как след това успява да я съхрани и да я развие и да не се откаже от нея. Аз с музика съм си изкарвал парите цял живот и мисля, че след като 10 години поработих в чужбина, изпях всякакви песни, научих се да свиря на доста инструменти и то стилово. Бих казал, че вече и си признах един ден, че вече съм готов да започна да пиша нещо свое. Даже приятелите ми казаха, че съм закъснял, защото аз започнах да пиша на 30 години. Първото ми парче излезе, когато аз бях на 30 години. Но това е нещото, което аз открих и то започна да ме движи напред. Защото когато си 10 години в чужбина, ти се завърташ в едно торнадо, в което нищо не ти се случва. Въпреки, че всяка вечер си на сцена и виждаш 2000... Да, и това исках да те питам също за твоите пътешествия, корабни, музикално корабни. Ами те започнаха, когато аз бях на 22. Преди това бях работил само на 2 или 3 различни места. Така че първите ми стъпки в живота... Всъщност, когато аз отидах за първи път на кораб, аз на суша в чужди страни не съм могъл да свиря. Само на круизни кораби обикаляхме. И това е едно нещо, което... Ние си говорихме и преди да започнем подкаста, ти сподели някои неща. Нож с две острията е. Нож с две острията е. Отначало е много хубаво. Отиваш един път, отиваш втори път, а тук едни пари, а после още един път едни пари. Първи път отиваш за 30 дни. После отиваш за 60 дни. Взимаш се естествено, ако ти разрешат неплатени отпуски от работата. На мен ме разрешиха. Шефа ми беше един от най-яките тогава. И ми разреши да отида и да опитам. Казах и ми каза така, ако не ти хареса, просто се върни ела да работиш. Аз работих в телевизия. Като теб. Но малка кабеларка местна. В каварна. И аз отидох там и така те завъртат, че когато отидеш за 3 месеца, на втория месец ти вече знаеш за следващия си договор. И понеже с бандата имате оговорка работата на първо място, ти не можеш да се откажеш от това нещо. Парите там са хубави и са лесни. Изкарваш ги лесно. Изкарваш доста хубави парички за България, връщаш се, оправяш си разни неща, които чакаш да оправиш от много време. И това е хубавата страна на нещата, че там се връщаш с едни пари на куп, и се чувстваш финансово независим. Обаче, когато минат едни, да речем, 8 години в това, а те минават толкова неусетно, че аз когато отидах, брадата ми растеше само от лявата страна. Аз на 20 години нямах такава сериозна брада, като тя е сега много рядка, обаче тогава растеше само от ляво. И аз отидах едно момченце, аз на нищо не приличах, аз нито форма имах някаква, нито движенията ми на сцената. Аз не знаех кой съм въобще като изпълнител. Ставам ли, не ставам ли, това трябваше да го определят хората. В един момент се оказа, че ставам. Обаче 8 години минаха толкова неусетно, че изпускаш много важни събития. Изпускаш рождени дни, изпускаш погребения на близки хора и това почва много да ти тежи дори подсъзнателно от начало. След това почваш лекичко така да дърпаш чертата отдолу, плюсове и минуси на това. Благодаря на всички хора, които ме заведоха там. Благодаря на агента, който ни даваше работа в продължение на тези 8 години, даже повече от работата, която можехме да вземем. И когато обаче 2020 година удари това положение, което стана така модерно по целия свят, аз се върнах вкъщи и трябваше да се оправя сам, но исках да го направя с музика. Не исках да работя нищо друго, защото знаех, че изтърва ли искрата сега, край, може да стане някой друг. Аз не исках да губя себе си и трябваше да го направя с музика, така че една година прекарах в представяне, защото хората там не ме познаеха в България като изпълнител изобщо. Трябваше да се наложа по клубове, трябваше да сформираме бандата, нали, да. Дошо, с която така лека по лека се наложихме и бих казал, че сега сме една от най-добрите парти банди на изтока. Това ми прави впечатление, че се определяш като парти банда, а пък... Не искам да се определям като парти банда. Не сте съвсем само парти банда, според мен. Не, ние сме по-скоро фестивална банда и концертна банда.
защото това ми беше и мечтата. Аз съм бил парти банда целия си живот, но с Дошо е различно, защото музикантите там, с които работя, всъщност са музиканти, които обичат да свират по концерти и са музиканти, които наистина имат страхотна представа за лайфа. И много ми харесва, много бих искал Дошо един ден да е едната от бандите, които хората ще запомнят. Да. Ми пожелавам ти го със сигурност. Благодаря ти. Аз по-скоро с въпроса как започна ме интересуваш, как като още като дете си се запалил по това да се занимаваш, да свириш, кое те запали. И защото после идва един пък моментът, нали, окей, получил си някакво вдъхновение, нали, решил си това е готино, ще го правя. Как след като така напреднеш в така в живота, да се каже, и те завъртат някакви други ангажименти, как решаваш, как си повярваш, че това е твоето нещо и че с това ще се занимаваш или не си имал въобще никакви съмнения? Не, винаги имам съмнения, обаче аз нямам избор, защото ако не правя това, което обичам, това е нещото, което мен ме определя и пред приятелите ми, и пред самия себе си. Това е нещото, което аз ако не правя, ставам друг човек, губя себе си и изпадам в... бих изпаднал в крайно депресивни състояния и в крайности. И аз не искам да го правя за това. А как започнах? Ще се върна към едни по-такива носталгични времена, едни по-добри времена, когато аз съм от Каварна. И Каварна беше едно градче, което за размерите си имаше много музиканти. И като излезеш по центъра, колкото и да е малък той, виждаш поне три групички с някой с китара. Така че имах много вдъхновения, а основното ми вдъхновение бяха момчетата от Джереми. Точно ще те питам, защото и Каварна знаем за рок събитията, които се случваха там, фестивалите. Те бяха на много по-късен етап обаче. Така ли? Да, моето вдъхновение дойде от тези момчета. Джереми. Иначе Джереми също чак да те питам, защото са от Ерсин, знам, че е от Каварна. Таш също е от Каварна. Така ли? Да. И двамата, да. Те даже... Градчето е толкова малко, че ни е една, в една махла. Ами да, вие сте наше па хора, дет се вика. Да, те са малко по-големи от мен. Но да, дали батковците, дет се вика от Джереми, са те запалили да се занимаваш с музика? Първия лайв, който въобще гледах, беше един концерт на Джереми в нашето читалище. Преди колко години? Аз съм бил ученик още. Може би съм бил 5 или 6 клас. Когато мога да го сметна. Коя година? 13 или 14 годишен съм бил. Около 2000-та, 2000 някоя година. Може би тогава, да. 2001-та, 2003-та. Казвали ли са се Джереми тогава? Защото аз знам, че... Не, тогава бяха друга банда. Тогава се казваха Антимон. Ако естествено нямат проблем да го кажат, тогава бяха Антимон. След това си спомням, че си промениха името на Негатив Сплит, също имаха един такъв период. И накрая, когато обаче дойдоха тук в София, защото имаше нужда да се преместят, тъй като тук, нали, кипи всичко, се нарекоха Джереми и това е името, което вече гърми в цяла България. Да, те ще правят концерт на 4 март в зала 1 на НДК. Ще представят третия си албум. Двата им албума са брутални, абсолютно качествени неща, изработени с времето, много, много изпипани. Джереми са страхотни музиканти и техен беше първия лайф, на който аз присъствах. И също така свириха в мазата на нашето училище. Ако знаеш от колко часове съм бягал или въобще не съм чувал звънеца, така само на прозореца да седя и да гледам. Поставят и свириха, тогава ми се струвало много яко, въпреки че техниката изобщо не предразполагаше никакъв голям звук. Но Джереми са хората, които наистина ме вдъхновиха най-много. И после аз имах едно приятелче, Борко и Драго. Всъщност те са двама братя. Братята Димчеви свириха на китари много преди мен. Те така се въртяха около Джереми. Аз не ги познавах тогава. Те бяха за мен батковци, аз бях много срамежлив. Но Драго и Борко, те ме научиха да свиря на китара. След това ме взеха в тяхната банда, която се наричаше Аксес. През 2007 влязах в Аксес, там се, нали, ме взеха в гилдията на музикантите, срещнах се с музиканти от Каварна, получих там школа и 2012 започнах да си изкарвам парите с музика. И след това отивахме на корабите и така, до ден днешен. И се запалих. В един момент си казвам, добре, кавари, кантри родс, айде нещо и аз да напиша вече, защото в главата ми става само кантри родс. Супер.
И в крайна сметка, какво е да живееш? Ти и сега живееш в Каварна. Какво е да живееш в Каварна? Много ми е хубаво. Защото 10 години съм изпуснал всички лета, които в Каварна, нали, които са били в Каварна, защото винаги съм бил на работа. Всички нови години съм изпуснал, всички Коледи. Имам нужда от време да се наваксам с приятелите и с семействата, защото приятелите, аз имам един от най-добрите приятели на света, те не ме забравиха, не спряха да звънят, да питат как съм, аз ги обичам всички много. И семейството ми страшно много ме подкрепеше, но Каварна като град е, аз сега усещам, понеже съм вече на 34 години, на 34 години станах на 10 октомври. Направо не ти се вярва, нали? Ами, по-скоро сега осъзнавам колко много камъка се тежи на мястото и колко спокоен се чувствам, когато съм вкъщи, защото аз продължавам да имам възможност да правя нещото, което обичам. И нали знаеш, човек трябва да си отговори на три въпроса, кой е, какво прави и колко пари изкарва, нали, третия въпрос. Да. Е, ако ние мъжете не си отговорим на тези въпроса, ставаме много трудни за живеене. Да. Така че аз съм си отговорил на тези въпроси и съм щастлив, че все още мога да живея в Каварна и да засилвам се и съм на морето, после засилвам на друга страна и съм на стадиона. Да, аз понеже съм човек така, който много, айде да не казвам обича, но така цени лятото, морето, плажовете. Ще ти задам въпроса за Каварна, който ти задавах преди малко, по един друг начин. Давай. Какво е да живееш там близо до залива? Ами аз мога да ти кажа още по-интересно нещо. Аз мога да ти кажа какво е да живееш в град, който се нарича рок столицата на България. И мога да ти кажа какво е да ядеш на една маса с Рони Джеймс Дио, с Готард, с Били Айдъл, с Within Temptation, с... страхотно. Twisted Sister, защото когато беше онази яката рок-н-рол ера в Каварна, аз работих по сцените. Бях общак, наймахаме да работя, да, и бях и стейджхенд, така че на тези хора съм им носил и китари, и съм им дишал и въздуха и всичко. Ти си почерпил направо не от извора, ами не знам откъде. То беше страхотно. Аз тогава бях на 18 години, може би. И това беше turning point в моя живот. Видях всъщност как става и видях, че с музика може да се живее. Да. Нали, тогава кмет беше Цонко Цонев, който и до сега, нали, си остава абсолютно безкомпромисно най-якия кмет на Каварна, който се който е идвал там на власт и той организира всички тези неща. Това беше в момент, в който аз трябваше да избирам какво правя с живота си. Бях тъкмо завършил училище. Ето, той ми показа. Тоест, още по-лесно ти е било да повярваш, че това е твоя път. Абсолютно знаех, че това е моят път. Значи да благодарим на кмета на Каварна. Да, съм му благодарил лично на месенджер. Така е показал пътя на Дошо, за да можем да слушаме тия готини песни днес. Yeah, това е хубава история. Кажи за... Значи, там близо до залива. Значи, аз имам една така... Нали, човек трябва да има малки мечти, защото големите, нали, то хубаво да имаш и големи мечти, ама трябва да имаш и малки, за да можеш да ги осъществяваш по пътя към голямата, okay. За да не изпадаш в тези депресивни състояния. Една от малките ми мечти, която се опитвам сигурно 2016 година някъде да осъществя, да напиша лятна песен, която да си е безкомпромисно лятна, т.е. да си е истински лятна, с най-летния текст и с най-летните емоции. И някак си до сега не съм стигнал до нещо, което да кажа, ей, това е. И искам да те питам, по-лесно ли се черпи така вдъхновение за лятна песен, като си там близо до залива? Ами да, това ще ти кажа, не си почивал достатъчно време на брега, за да те залипсват нещата, които там се предлагат. И за да поискаш да си там. Всъщност тази песен я написах за нея 10 дни, през които всички, които всички очакват, докато работят цяла година. Да. А я написах в Пампорово. Когато в най-голямата зима, да, се сещам. Е, това не съм го очаквал. Бях на работа там, свирих в един хотел в лобито. И вън беше минус 21 градуса, беше станало така. В един от най-яките хотели там. Най-горе. И моята кола беше цялата като една снежна топка, както и всички останали коли, но моята не бях мърдал там 5 дни. И така и аз излизам и си гледам колата, а пък след 2 дни трябва да се прибирам към Каварна. Януари месец беше, 100% си спомням, че беше януари месец и беше голям студ. И аз се прибрах в
там в хотелската стая. И си казах, е, сега трябва да събера всичко, което ми липсва от вкъщи. И трябва да го вкарам в една песен. И докато се къпах, се спомням, че ми дойде припевът там близо до залива. И после добавих, където е морето, ще се прибера. Нали, след два дена се прибирам. Да, и няма да чакам до сутринта, защото след свирането веднага запалих колата и тръгнах. Пакувам багажа и ще вървя край. Това е историята на близо до залива. И после започнах да пиша неща, които другите хора си мислят. Защото наистина работим много цяла година. Ние не, но вие тук в София, да. Работим много цяла година, за да си позволим онези 10 дни на морето, в които ще забравим за всичко и ще... Да. Но знаеш, има логика. Всяка година си мисля, че е малко късно да се сетиш юни месец да правиш лятна песен, защото... Ще излезе септември. Да, но пък виж, и затова, нали, съответно някакси и не натискам така безцеремонно да се случи на всяка цена, защото осъзнавам, че е късно и не съм безкрайно мотивиран, обаче някакси не мога зимата, когато има толкова много сняг и е толкова студено, да си мисля за колко готино ще ми бъде лятото. Да, то е ясно, че ми бъде готино, а има 6 месеца поне. Нали, ами тогава напиши от това лято, което следва за следващото. Еми и това се опитвам, а някакси мотивацията ми бяга. Значи ти трябва повече почивка на плажа. Да, трябва малко да се преместа във вашия край. Аз с Миро от кога си говорим, че ако се съберем там в този вашия край, около Варна, заповядай. Всички ще станат страхотни и неща. И там има студия. Да. Също. Да, абсолютно. Ще те отклоня пак малко от... То не е баш отклонение, защото аз долавям това нещо и в песента Свети, и в други твои песни също. Пънкариката. Поп-пънка. Така забелязах, че си фен на Blink. Някак. Значи трябва да ти кажа, че преди да групата да стане Taking Heat, се казваше по друг начин. Казваше се Mentally Dumb. И свирихме Blink. Основно. В смисъл, даже беше много странно, защото свирихме хем свирихме Металика, хем свирихме Blink. Обаче, просто нещата тръгнаха от там, че свирихме повече в началото някакви неща на Металика, защото се кефех на Металика. Е, всички свират в началото. Да, но много бързо започнахме да свирим все повече неща на Blink. И айде само, нали, и тая песен, и тая песен, и в някакъв момент стана така, че половината репертуар беше на Blink, а другата половина беше Green Day. Примерно. Те са просто много яки продукции. Да. Много ги обичам. Blink, 182. Които сега предстои да издадат нов албум, имат световно турне и ние тук с Дошо точим лиги да отидем на някой от концертите, защото ще бъде много яко, защото и Том се върна. Том Делонг е обратно в Blink. Това е най-яката новина в музикалната индустрия за мен лично. От много години насам, може би от 7 години насам. Въпреки, че много харесвах китариста, който беше на негово място, сега името ми избяга, но... Мац Скиба е той от Alkaline Trio. Много ми харесваше как се справяше в бандата, но някак си остана... Blink ми звучеше малко като Плюс 44 и тая банда. Да, също на Марк Хопус. Да. Тя също на Марк Хопус. Звучеше ми Марк. Липсваше ми половинката на Том. Която няма той... го Том с изкривения, с изкривеното произношение. Да, няма да, го това, да. Тая агресия, няма го тона на китарата. Да. Нали, въпреки, че Мацкива, да, страхотно. И нали, Том даже му благодари в това писмо до него. Въпреки, че парчето Bored to Death ми е супер любимо. Опасно е това парче и то беше първото, всъщност първия сингъл от албума Nine, който излезе. Да. Bored to Death беше парчето, което така, после Happy Days, после Dark Side беше парчето с всякия клип, където децата. Да. Но когато Том се върна, ето тази песничка, 2 минути и нещо. Edging. Парчето, което в момента гърми на всякъде абсолютно. Трябва да ти кажа, че малко говорихме си с други приятели, които така са запарени по бандата. Малко не ми е съвсем на 100% това, което очаквах от Blink, но има едно много гръмко изказване, което не знам как точно да тълкувам, едно много гръмко изказване на Том, че едва ли не е най-доброто предстои. Те само загряват с това парче. Абсолютно ми се струва, че те буквално
това е просто те така за, ей, ние сме тук, върнахме се, обаче сега ще ви сцепим вече по-късно. Ами, те ги сцепват, те пускат 15 сторита на ден с Edging, въпреки че парчето вече е ударил 6 милиона гледания и продължава. Имам чувство, че целият свят като чу, че Том се връща в Blink и че Blink имат световно турне, всеки започва да говори за това. Да. Буквално, даже, нали, защото то Facebook ти показва основно приятелите ти, но видях колко голяма част от моите приятели във Facebook, в Instagram се интересуват от тая музика и ми стана много, много благо. На всички пожелавам такива приятели. На всички пожелавам такива приятели. Няма вече COVID, няма вече кризи, няма Украина, няма Путин, няма такива неща, всичкото е Blink. Да, а точно това ще кажа, че като изключим тия приятели, той ти показва и някакви предложени, пък рекламирани, пък не знам какво си. Трябва да ти кажа, че абсолютно целият ми Facebook и Instagram стана в Blink. Идеално. И това ми е мечта. Нямам нищо против. Нямам нищо против. Но не можах да повярвам колко голям хайп стана от това нещо. Просто хората успяха да гръмнат това нещо. Аз беше наистина сърцеразбиващо да чуя, че Том Делонг вече няма да е в Blink. И знаехме, всички знаехме, че Том Делонг ще се върне. Те бяха прекалено млади, те не са Deep Purple. Да ти кажа, не ми се вярваш. Аз вярвах. И бях сигурен. А дали според теб това се дължи на тая диагноза, която откриха на да, Марк? Мисля, че да. Това ги е сдобрило, нали? Ами аз мисля, че Том Делонг даже го каза в интервю. Uh-huh. И в един концерт тоест, на Angels and Airwaves. Тоест намерили се обратно път един към друг заради това. Ами той и Травис Баркър мисля, че беше в някакъв инцидент, катастрофа ли беше или нещо. А, мисля, че даже самолет ли щеш да пада да катастрофира, нямам представа. Но всичките преминаха през нещо, през което трябваше да преминат, но мисля, че диагнозата на Марк беше решаваща за това Том да се върне. Аз го предчувствах и сега това е една от най-яките, наистина най-яката новина в музикалната индустрия за мен в момента. Има един фестивал, който в момента When We Were Young. Да, във Вегас който... беше този фестивал. Ми не съм сигурен къде е, обаче аз отварям постера, нали, за цялото нещо и гледам вътре, освен, нали, Blink. Гледам Blink, Green Day, 30 Seconds to Mars, Sum 41, Zebrahead са там, Something Corporate са там, които са такова поп, алтернативен там, рок, абе, много биоманда. Музиката от детството ни е там. Затова така се казва фестивал. И мисля, че не съм много сигурен, но мисля, че е sold out вече, което не е случайно. Да, аз гледах в момента, в който го видях, гледах самолетните билети за щатите. Наистина, да, това е нещо, за което това се струва. Това ще остане. Да, струва си да отида там. Нали, това са хора, които... А какво мислиш, ако се организира такова нещо в България? Ако това нещо се организира в България, какво ще стане? Винаги съм мислил, че няма да се получи. Но да ти кажа честно, май се оказва, че много деца, които вече не са деца, са израснали с тая музика и сега колко точно голямо събитие ще стане, не мога да ти кажа, но вярвам, че може да напълним един стадион Васил Левски. Ще стане. Поне. И повече, да, ще напълним 100%. Даже Орлов мост можем да затворим, ако привлечем фестивала са. Нали, не само Слави Трифонов може да го затваря, не може да затворим с този фестивал. Яки неща, просто защото тази музика определи цялото наше поколение, а може би и поколенията след нас. Така че мисля, че това е една ера, която трябва да остане. Тя вече е останала и така се надявам, и всяка че... само загрява. Че Том Делонг наистина е прав и най-добрата предстои. Видяхме нека... Аврил Лавин, която преиздаде... лего на Травис Баркър с него, нали, преиздаде цял албум. Точно така, отделно нови песни, които са супер яки. В момента едни от най-продаваните албуми и песни са поп-пънк. Как беше този тип? Скейт-пънк. Скул-пънк. Не този тип. Травис Баркър свири с него, той беше правеше хип-хоп. Post Malone ли? Не. Както и да е. Machine Gun Kelly. Machine Gun Kelly също с два поп-пънк албума избухна. Единия беше най-продаваният. Motson, ако знаеш кой е. Също да. Да, също... това е гаджето на Аврил Лавин, между другото, казвам само за. да не си правите някакви планове, нали? Ами не, аз всъщност преди аз исках се ожен за нея. Сега добре, споменахме 30 Seconds to Mars. Знаем какво се говори за Джаред, че този тип не остарява, ама
Аврил Лавин да не би да се храни със същата храна на Джаред Лето, че а не мога да разбира. Ами, не знам, тя също премина през една ламска болест, не знам дали знаеш. И не. Доста години, да, доста години я бори, затова тя изчезна. Mm-hmm, Аврил Лавин, mm-hmm. Шаная Туейн също. Нали, тя даже още когато беше гадже с Чад Крюгер на Никелбек, точно тогава е хванала ламската болест и затова доста време е така и от нея да се възстанови, защото се оказа явно, че това наистина е нещо много коварно. Но когато се върна, Аврил Лавин, тя просто е същата, да не кажа, че вече може да спее песните на живо. Защото да, преди, да. Нали, така тинейджерската страст и тинейджерската енергия, знаеш какво, за какво да, изпълнение да. Става. Просто сега всичко е много балансирано и тя е страхотна певица, много харесва. Заговорихме се за фестивал. Ти така имаш доста сериозен пръст в един фестивал Българево Рокс. Българево Рокфест. Да. По-точно. Успяваш ли някакси така да... Знам, че тази година нали, свириха и Джереми, и вие свирихте също. Успяваш ли да усетиш, че има публика наистина за този тип музика? Да, има публика. Още повече пак там. Ако си я възпиташ. Да. Защото това и да си отгледаш. Да, това нещо се възпитава с годините. Ако да, идват приятели просто защото са приятели, но идват и хора, които истински се кефят на специално на нашата музика и пеят парчетата отдолу, които стават все повече и все повече. Имам връзки и от друг град, и от други градове, които ме следят постоянно. Сега малко изоставаме с подкастите и с социалните медии и не постваме много, защото лятото беше наистина откачено и свирихме да. На доста места. Но по този начин направихме страшно много приятели и страшно много фенове. А за Българево Рокс фестивала, това е нещо, което тази година проведохме за четвърти път и бих казал, че всяка година надскачаме себе си. Като това се оформя като едно събитие, което привиква хората от региона, а и тази година бяхме свидетели как много хора от вътрешността на България са дошли специално за фестивала. Той се провежда на много хубаво място. Село Българево се намира само на 8 км от Носка Лякра и от един от най-красивите плажове в света, наречен Болата. Да. Аз имам щастието да живея на това място. И с председателя на читалището, кмета на Българево, Весянев, което е от Art Studio Narnia, Dark White Vision, които са компанията, които снимат нашите клипове и правят нашите рекламни видеа и всичко. Това всичко е на приятелски начала и се подкрепяме страшно много, като сами си намираме спонсори, нямаме никаква подкрепа от никакви общини. И бих казал, че успехът, който тази година пожелахме, беше наистина страшно задоволителен, защото при нас свириха от Крю, свириха Джереми, нашата банда People of Maha, между другото, са едно трио, които обаче не можаха да присъстват, защото някой се беше разболял, но миналата година пък свириха Helion Stone и Sevi, които и аз бих могъл да кажа, че след като от Крю пристигнаха, значи фестивалът е истински, защото е едни от най-големите имена в алтернативния или метал в България. Фестивалът е факт, е тук и събира хора, факт събира банди. Факт е, защото имаме снимки, да, събираме банди, събираме хора, събираме емоции. Скоро ще излезе и автор видеото от тази година, ще видите колко емоции, колко яко е било. Всички работим овертайм, за да се случи този фестивал. И то ни е като една рожбичка, така. Отглеждаме си го, много ми се иска да можем да продължим да. И един ден да поканим, примерно, Елвис Пресли. Фестивал. Защо не? Защо не? Да, наистина иска ми се Българево да стане една от тази пожелавам дестинация. Да намерите, да продължавате да намирате сили и да някакси, защото с времето нещата по принцип стават по-сложни, да стават по-лесни. Ви пожелавам и така да се развива в положителна посока. Още нещо, което движиш от твоя регион, едно предаване по Bedrock Radio, което е онлайн радио. И стана на 2 години, само преди 3 дни. В Круп. Как се чувстваш в ролята на водещ? Аз сега тук се опитам нали, да се изживявам в ролята на водещ. Как се чувстваш? Ти беше ми взел веднага след свирането във Варна едно много приятно интервю, но може би от най-така приятелските и не знам, много адекватно интервю беше. Ами там просто е яко. Станимир Петков е човека, който ме покани да воля. Той ми сбъдна детската мечта.
да водя предаване по Bedrock Radio. И даже вече, когато отидох на плаж и се запознах и си бях дал китарата за ремонт при един лютиер, той ми връща китарата и един негов приятел, само докато ме чу как говоря, и каза, аз свързвам гласа ти с едно предаване по Bedrock Radio, ти Георги Дачев ли си? Аз казах, вау, да, да, аз съм. И е много яко, когато хората те познаят всъщност, но да водиш предаване и да пускаш музиката, която на теб ти харесва, и да представяш премиери и да помагаш на български банди да пробиват в някакъв ефир. Това е едно от нещата, които винаги съм искал да правя. Искам да благодаря на Станимир и екипа на Bedrock Radio, че са ме поканили да правя това нещо, защото наистина сбъдвате на детска мечта моя. Чудесно това е, да. Както казах, малко по малко да сбъдваме всяка малка мечта. Да, това нагоре по стълбичката е пък до където стигне. Ние сме мечтатели. Ние сме мечтатели. Петко Славов, с който ти е предния епизод, също е един от мечтателите, с който имам честа да се познавам. Дано повече хора да научат за нас. Има ли сцена във Варна? Достатъчно. Еми има сцена. Има един клуб, който, в който ходим често да свирим. Той е на Морска гара, казва се The Brick Port. Там да, бих могъл да кажа, че... Голям клуб. Бих могъл да кажа, че всяка вечер там се събират между 500 и 700 души. Което е... И са различни. Което е страхотна сцена. Оттам си намираме доста фенове, които след това... Защото съм чувал, че в Бургас... Ей къде е Бургас, ей къде е Варна... И в Бургас има също някакви места, на които така се свири, но сякаш няма чак толкова много и публика, и самите места не са чак толкова, може би, привлекателни, няма групи или не знам, но така съм чувал за там, че по-някакси не върват нещата, докато във Варна виждам, че това се развива, тая сцена. Мисля, че Варна да е града, с който, в който се случват повече фестивали, отколкото в Бургас. Fun City Festival. Аз по-рухово рок фестове постоянно. Бир фестове, даже сега в момента тече един в Аз по-рухово, което е всъщност квартал на Варна. Има да не ме уважаваме, в Бургас също се случват разни доста интересни фестове. Особено аз съм бил и на July Morning, но просто самата сцена, по-скоро клубната сцена, някакси ми се струва, че отсъства, и това е от по-скоро от приятели, които са свирили там, които са от там, живеят там, като впечатление, че някакси не отсъства, не е достатъчно там. А пък във Варна ми прави обратното впечатление, включително и озвучителя, който ни озвучаваше в много добър е Варна. Ласко. Първо, че е страхотен, второ, че ми спомена, че той работи, нали, на още едно място, което се занимава с организация на фестивали, озвучаване на фестивали. Това не знаех, но работи в още един клуб, който аз бях чувал тук таме, че съществува, но това е още едно място, което дава сцена на... Винаги е имало клубове във Варна и винаги е имало много банди във Варна. Не знам на какво се дължи липсата на клубна сцена в Бургас. Аз хорих с една банда да ги озвучавам в Бургас в един клуб. Но наистина хората, които бяха там, сякаш не бяха достатъчно. Клуба можеше да поеме много повече хора, интереса може да има по-голем. А мислиш ли, защото по едно време, така преди вече може би доста години, бях останал и така се носеше слух поне в другите градове, че Варна е така средище на трибют банди. И че там се лансира само трибют да се прави на популярни изпълнители, че не е толкова място за авторска музика. Че не се гледа с добро око на това. А пък сякаш почва да ми прави впечатление, че вече това не е така. Много, много, много общо е понятието Варна. Има клубове, които наблягат много на трибютите, но там хората си знаят, че ще гледат трибютите, да гледат трибют. Да. Истината е, че в цяла България клубовете за авторска музика са малко, според мен. И малко от тях аз трудно си харесвам места, защото малко от тях са направени смисъл и са направени така, че остави как музикантите се почувстват, като отидат на тая въпросна сцена. По-важното е как хората ще се почувстват, защото тия хора, като, нали, публиката говорим, публиката като отиде на мястото, трябва да повярва, че наистина е на много яко място и че ще гледа един страхотен концерт. А когато ти си сред така в
на място, което по никакъв начин не ти прилича на сцена и някакси нито звукът ти е добре, нито визията ти е добре, нито осветлението ти е добре. Каквото и да свириш. Няма как да, да, ако ще който ще да дойде, няма как да впечатлиш хората по същия начин, както с едно правилно направено място. Има такива примери в България, има такива клубове, които са направени страхотно, но имаме и доста от обратните примери, които... В Ментол беше много яко. В Ментол е страхотно място и пожелавам на всеки музикант да може да свири на плаж. Това е страхотно чувство. За втори път имам шанса да свира на плажа, нали, до морето. И за втори път оставам бос по време на концерта, защото няма как да не слезеш на пясъка с китара в ръка и да посвириш. Нали, най-близкото, струва ми се най-автентично някакси. Най-като по филмите? Ами по филмите не знам, ама нещо, което бих направил и да няма концерт. С китара в ръка, бос на плажа, що не? Да, така е. И някакси ми се струва не много искрено да издържа целият концерт с обувки на дървената сцена. Не е много мен. Някакси. Зависи и от комара, много зависи от комарите, които са там. Но ако се върнем на въпроса за публиката и за авторската сцена в България като цяло, мисля, че два са факторите. Едно е как изглеждаш. Да, клуба колко е направен и модифициран за това. И другото е колко хората имат интерес към нова авторска музика, говоря за цяла България. И пак се връщаме на твърдението, че за да намериш качество в момента в България, трябва да го потърсиш. Да. А хората нямат време от всичко, което им се предоставя. Така на типсия да търсят. И ми се струва, че по някой път се изненадват, като попаднат случайно на нещо, но, което ги впечатли. Но когато отидат на жива музика, или примерно те са свикнали да ходят на дискотеки и аз не обичам банди да ми си... Но когато отидат на жива музика и си казват, и знаят, че там е истината. Знаят, че истината е това. Значи, вярно, искат. Някъде, някъде дълбоко в себе си възпитани и остава това. Да, особено Миро Цанов, като удари касата и той така силно е удря с ръка, че се надига от стол. Спомням си, как подскачаш. Да, а отпред като си му фронтмен и трябва да се притеснеш. Той е много атрактивен. Като... Да, и мята и така и косата, и върти, да, и палки. Да. И от касата излиза вятър и тук могат ти настинат бъбреците много лесно. ако много силно. Добре, модерно ли е да се казва подкаста? Не случайно. Модерно ли е според тебе това, с което се занимаваш? И да си радиоводещ, и да си фронтмен на банда, и въобще да свириш рок музика в България? Не. Не, нали? Мисля, че не е модерно. Мисля, че не е модерно, защото едно време, когато хорих с китарата, впечатлявам момичетата, имаше повече така интерес. А сега виждам, че младите хора, всъщност, които са най-голямата таргет група за всичко, което правиш, виждам, че младите хора се интересуват от нещо друго, че хумора малко по-такъв плитък е станал, а да. Хумора, както е казал Георги Парцалев, е много сериозно нещо, не можеш да позволиш на хората да се смеят на глупости. И виждам, че в момента само на това се смеем и всичко приемаме за чиста монета и нищо не оспорваме и просто всичко приемаме. И някак си на заден план остават хората, които въобще се занимават с изкуство. Не говоря само за музиканти, говоря и за театър, говоря и за кино даже, ако щеш. Въобще не говорим за затворените кастинги, които са в България. Да. Да, въобще за това не говорим, но за хората, които искат да се занимават с изкуство, като художници, театрали, музиканти, все по-трудно си намират сцена и все по-трудно. Обаче пък най-якото е, че не спираме. Ние сме, да, и аз си мисля, че един ден страшни инати. Да, ще се завъртят нещата и пак ще стане модерно с музиканти. Ами, някакси имам чувство, че стана прекалено модерно в един момент и станаха прекалено много и стана и прекалено лесно. Да. И затова сега вече не е чак толкова модерно. Даже много пъти съм си мислил как, понеже като се събереш с някаква компания, дали си ти познат или непознати, няма значение, но събираш с някаква компания и по принцип едно време винаги аз бях този, който свири на инструмент и е нещо по-различно. А сега им чуш, че ако кажа, че не се занимавам с нищо, ще бъда най-интересният човек. Защото всеки е инфлуенсър, музикант, художник, така, и там каквото ще е друго, да е актьор.
Всеки е нещо специално и нещо различно. Ако кажа, че аз съм никой, ще бъда супер, така, ще впечатля всички. А има и хора, които са модел, дължник, танцор, хореограф, музикант. Понякога не стана на едно, нали? Да, има и такива. Да, да. Но това са тези стереотипите, за които говорим. Но да, един ден пак ще е модерно да сме музиканти, чакам го. И пак ще е модерно да се носи шапката наобратно. Така. Аз мисля, че и сега е модерно. Какво? Поддържам. Да, поддържам. Сега май е модерно да е така малко по-на една страна клюмнала. Добре. Така, доста хумористично подходихме, което е супер, но много, много се чудих през цялото време, по време на целия разговор, дали да те питам нещо за трудните моменти. Защото знам, че абсолютно всеки, който се занимава с изкуство, рано или късно се сблъсква с доста трудности и доста така, може да се окаже, че те ще го откажат. Но ти си един от примерите за хора, които са се справили с трудността, не са повярвали в представената им черна реалност и се превърнали в малко така в... сложили са розовите очила и са се справили и ето те тук с всяките песни, всякия глас, водещ на радиопредаване. Ами аз изобщо не искам да съм нечий продукт. Искам да съм си сам продукт. И искам сам да казвам това, което мисля. А за трудностите, естествено, всеки се спречква с трудности, но примерно ако хората гледат, пак се връщам към формата Гласа на България, знам, че в интернет мога да си го кажа съвсем спокойно, там наблягат на драмата и там се оказва, че всеки един от участниците има някаква изключителна драма. Той е преминал през всякакви драматични неща, ама на кого родителите му се развели, на кого какво му станало там, нали, ма как си изгубил гласа, как повече, или как това е последния път, в който опитва да пее, ако не стане, вече се отказва абсолютно до края. Аз не съм такъв човек, аз ако отида там и ако ме накарат да разкажа за драматичен момент, аз нямам какво да им разкажа, защото просто не обичам хората да знаят, че аз преминавам през някакви неща. Хората, когато ме видят, мен говоря за собственото ми обкръжение или хората, които са свикнали да ме виждат, те обикновено е така, ме гледат в ръцете и казват, давай, забавлявай ни нещо, направи нещо. Да, хората не е нужно да знаят за нашите болешки и трудности. Ние сме, така спомням си за Димо от Пив, нали, с Хубаво. Спомням си, че той казваше, ние работим ощастливители. Общо знам, че ти го каза и в едно твое така кратко филмче, което беше направил, в което разказваш за себе си. Това не е лека задача, тая, която си имал да се справиш с тая трудност. Това, което се случи с моя глас тогава, беше стандартното нещо, което се случва с много мои колеги. Просто когато си в чужбина и работиш това, никой не го интересува, че си болен. Просто трябва да продължаваш да пееш. И аз така стана, че имах кръвоизливи от двете страни, нещо, което... Много неприятно, да. Ами, аз си мислих, че ще се оправи бързо, силно вярвах, че ще се оправи, защото просто аз не приемах, че нещо друго, защото китариста сменя струна, но аз не мога да сменя. Да. И един ме излага, един от докторите тук ме излага, че съм за операция, в крайна сметка се оказа, че сам ще се оправя и с билки успях да се възстановя до ниво, което е много по-добро, от което беше тогава в момента въобще. И беше ми тежко и наистина ми отне 4 години.
Само, че през тези 4 години други хубави неща са ми се случили. Така че аз няма да драматизирам за това нещо никога. Но наистина е един от най-тежките моменти. А как успя? Вокални упражнения? Да, вокални упражнения за парки с билки. Много почивка, доколкото можех, естествено. Имайки предвид, че аз трябваше да се възстановя докато работя. Така че всеки един ден, докато... Когато... Тоест ти си пял през това време, защото това ти е била работа. Да, през цялото време. То се оказа и по-сложен проблем. Аз имах тук една киста отзад, която ми махнаха. Тя се изпразваше тук в гърлото. Да, много неприятно. Да. И тя също, след това бактерия имах в гърлото. Много неща бяха. Но главното беше това, че пренапънах тогава и всъщност бях с ангина. Пренапънах и тук съдрах нещо. И да. 4 години ми отне да си дойда на мене си. Да, много тежко беше. Моите колеги не го усетиха, но аз го усетих, защото това ми беше нещо, което ако не можех да правя, наистина се депресирах страшно много. Така че един от най-тежките ми моменти в живота беше това. Но аз няма да го разкажа, ако отида в Гласа на България, а там ще се усмихвам и ще съм позитивен. Ще бъдеш скучен за тях. Няма да бъда скучен, ще бъда различен от всичките, да, защото всеки е минал през тежки моменти, аз не съм. А ти си ми казал, че ще нямаш такива, поне на този етап нямаш такива амбиции за участие в такъв тип предавания. Може би като направя албума, ще отида само за рекламата. Да. Ако се обърнат. Да. Това е големия въпрос. С коя песен искаш да завършим твоето гостуване? Моя песен. Да, коя ти е любимата, примерно, твоя песен? Моите любими парчета от нашето творчество на Дошо са Близо до залива, Влак и Белези. Имам влак. Това са парчета, които най-много... хората, които се занимават с музика и с пеене, ще ме разберат много добре. Там получавам този гъдел тук, който е най-приятният за един певец, който всъщност се движи напред. Влак, Белези и Близо до залива са ми любимите парчета. Добре, ще пуснем тогава песента Влак. Тя специално, аз не съм казвал за какво съм написал. Ето сега е момента да кажеш. Ще завършим с това. Тези от вас, които изгледат подкаста до края, ще разберат, че всъщност абсолютно без да искам да си правя никакъв пиар, когато се събудих 2020-та година на Коледа и разбрах, че Димо Пив е починал. Тогава тази песен я написах за 10 минути някъде. Аз знаех, че работиш по песен за него и мислех, че още не е излезнал. Не, това е парчето, защото ако слушат текста, защото когато я изкарах и хората си казаха какво приятно пролетно парче, защото клипът е пролетен, аз вървя там едни 15 км вървя по нивите там на Камен бряг. Но когато той почина, аз си казах, не смятай, първо какъв човек сме изгубили и второ си казах какво би искал да каже този човек на хората, които оставя. Те са много хората, които оставя след себе си, защото той е един от най-яките текстописци, да не кажа и най-якия текстописец на нашето време. Истински имаше артист. Много различно виждане за музиката и разнообразно бих казал. Той умееше да хване всички, малки и големи. Странни и нормални, те всички бяха влюбени в Пив. Странни да, и нормални. Всички бяха влюбени в Пив. Въпреки че Пив в един момент останаха малко така, сякаш на заден план, Пив си бяха една от най-яките банди в България. И все още са. Но Димо беше човека, който аз просто се запитах какво би искал да каже един човек, който внезапно се отиде на другите. И той иска да им каже точно това. Аз зная, че отново ще те видя. Страхотно за завършик. Аз само искам да кажа, че това може би е бил първия концерт на Пив, на който съм бил. Беше някъде на морето в един бар на самия плаж. И някъде тогава се зароди тая малка мечта някой ден да свира и аз на плажа. Просто бях мега впечатлен от това как концерт се случва на плажа и въобще от тогава барабаниста, който свирише с тях, беше супер впечатлителен Атанас, ако не се лъжа. Да, точно така. Да, страхотен музикант, много атрактивен. Въобще цялостно свириха страхотно. Виктор от Габана, мисля, че свирише тогава, беше китарист. Много, много се бях впечатлил от цялостното звучение, от всичко и така ми остана една малка мечта, която се радвам, че вече съм изпълнил да свира и аз на плажа и винаги се сещам за ония концерт на Пив, когато стъпя на сцената на плажа. Ето, те сте вдъхновили тогава
А ти вдъхновяваш малки момчета и момичета да се занимават с музика сега. Надявам се да е така. Това е... Така че дори един човек да се вдъхнови от мен, от моето творчество и да го направи и да го повтори, аз съм щастлив. Радвам се, че ми беше на гости. Беше ми много яко. Винаги с теб е много пак приятно. Пак като идваш, пак ще направим подкаст, пак като идваш към София. Айде. Пожелавам ти много да се качиш така на влака на успеха, да се чуват все повече тия парчета твоите, защото горе-долу мисля, че както ти каза, започва да се отваря една такава ниша за такава музика. Дано, или поне ние си я създаваме. Дано да има такава. Е възможно и се надявам хората, които са гледали този подкаст да, и са чули евентуално за първи път тия парчета, да, така да са ги харесали, да си ги пуснат пак. Супер си, благодаря ти много. И аз ти благодаря, че ми беше на гости. Завършваме с песента Влак. На гости ми беше Георги Дачев Дошо. Ако ви е харесало това видео, знаете, палци нагоре, абонирайте се за канала, предстоят още интересни гости. Последвайте и Дошо в всички социални мрежи и най-вече в музикалните платформи. Цъкнете subscribe долу в описанието, ще видите линк към неговия YouTube канал и се надявам да ви е харесала неговата музика. Чао, до следващия път!